Аз се казвам Райджо и съм създател на програма Космически предизвикателства. Това е най-голямата програма за експоненциални технологии, космически технологии и науки в България и на Балканите. Всъщност създах програмата преди 4 години. До момента общия брой на хората, които са участвали косвено или пряко в лекции, упражнения, в екипни проекти, са няколко хиляди човека. Вече не водим статистика. Като изграждаме една малка екосистема от crazy scientist или луди учени. Последните 2 години участваме в международни конкурси. До сега сме печелили абсолютно всичко, на което сме участвали. Контактът ни с Джеймисън беше много интересен. В началото беше идеята дайте да изстреляме нещо в космоса. Ние чак до там не сме стигали още, защото нямаме възможност да имаме собствени ракетни системи. Самата идея беше много забавна да работим заедно в общ проект. 2 организации с тотално различна култура, тотално различни визии, тотално различен продукт и разбиране. И всъщност да сработим заедно като една обща организация за постигането на нещо толкова ненормално, колкото изстрелването на киносалон в стратосферата. Моята работа беше да създам цялостната визия за мисията, как би изглеждала такава подобна мисия. Едновременно с това Станимир и Сергей и целият ни екип трябваше да го реализира и те не искаха да казват не на нищо, защото те са абсолютно технолози, инженери и са наистина страхотни с това, което правят. Джеймисън ни се обадиха и ни казаха, искаме да направим киносалон и те казаха да, разбира се, нали, ме информираха след 2 дена, като ги попитах приятели какво правите и те казаха, ще изстреляме един киносалон, нали, нямаш нещо против, между другото ще има и прожекция в киносалона и ще има и завеса и тя ще се маха и това ще всичкото ще става на ръба на космоса, ама не се притеснявай, всичко ще е наред, нали, няма проблеми, което естествено аз изтръпнах се. Не знам много организации, които някой може да влезе да каже изстреляйте ми киносалон на ръба на космоса и хората в нашата група няма да веднага да кажат бе ти си луд. Тялото е изработено от стиродур, предоставя възможност за изолация от студените температури в стратосферата и също така е изключително хидроустойчиво и не пропуска абсолютно никаква влага. Самото кино беше направено много добре, защото успяхме да го изпринтираме от една монолитна част. Използвахме много модерен 3D принтер. Той принтира от смола с точност до 10 микрона, оставяйки място за екранът, защото това, което направихме, да използваме мобилен телефон, който да се постави в киносалона и по този начин да прожектираме филма. Балонът, който използвахме за мисията, е изработен от латекс, който е специфичен да може да издържа на такива ниски температури. Опънахме платното, наредихме инструментите си, започнахме пълненето, нямаше човек, който да не си върши работата във всеки един момент. Полетът протече напълно съгласно предварителния план, така че нищо не ни очуди.
Най-ниската температура, която отчетахме по време на полета, беше минус 39,5 градуса, почти минус 40 външна температура. Денят беше хубав, така че минус 40 градуса е нещо нормално. Балонът всъщност постоянно увеличава своя диаметър с набиране на височината. Хелият, който е вътре в балона, почва да се разширява все повече и в един момент балонът достига своят максимален диаметър и тогава настъпва пукването. Летателният апарат достигна височина от 30 720 метра, която беше достигната за 93 минути. Това означава изкачване с средна скорост от 5,38 метра в секунда. I was brought out of retirement for one last job. 4 murderers loose in LA after gunning down civilians on the North Shore colony. My orders, kill on sight. They're under the employment of Eldon Tyrell. Последните изчисления показваха, че точката на кацане ще бъде на около 17 км от границата с Гърция. Всъщност ние кацнахме на 20 км. Основната част от полета беше над Родопите и там въздушните течения са доста динамични. Балонът се пукна на около 48 км от точката на изстрелване, която беше в Пазарджик. Беше отнесен на още 12 км, така че кацането е на 60 км разстояние от мястото на изстрелването. Имаше драма при локализирането. Ние знаехме горе-долу къде ще падне товара, когато го изстреляхме и при кацането, тъй като кацна в Родопите, естествено кацна в планински връх, зад планински връх или нещо подобно. И ние трябваше да проходим, да го намерим. Това беше едно кратко пътуване из планината без подготовка, 4 часа и половина, за да си вземем обратно товара. Там нямаше дори път, т.е. ние трябваше по черни пътища, буквално през самата планина, между дърветата да се опитаме да локализираме товара. Щастие си беше кацано, както бяхме преценили, меко, между боровете, всичко беше окей. Само се... Ай, на здраве! Отлежал в стратосфера. Това стана в киното, бе. Страто отлежал. Виж пердето. Айде да се побием, докато сте загубили. Може би до година може да качиме първите доброволци, които искат да изгледат един филм в стратосферата. Като едно нещо е сигурно, никой няма да може да си тръгне преди края на филма.
Чрез програма се опитваме да научим цялото общество колко е важно да подкрепяш силните хора, тези, които могат да променят света, а не да се обединяваш около страха и около неможенето. Всеки резултат, който постигаме по време на програмата, е едно доказателство, че нашата идеология малко или много е вярна. Искаме да превърнем това в най-ненормалната, в добрия смисъл на думата, компания за проучвания и изследвания на нови технологии. Постоянно експериментираме с нови неща. В момента строим стратосферна совалка всъщност. Създаваме и сателитни системи и това започнахме от нулата преди 3 години, без никой да ни повярва. Така че надяваме и чрез успеха на тази мисия, чрез достоверността на нашите партньори, особено в лицето на Джеймисън, да намерим още повече партньори, с които да доразвием тези проекти.